Мечтаеш ли да станеш футболист? Книгата «Как да стана футболист» е твоето ръководство към света на футбола. Това е издание, което ще те запознае с най-важното за футбола. В нея ще откриеш информация за историята и правилата на тази обичана игра, както и за задълженията на футболните играчи и тактиките, които треньорите използват. Книгата разказва и интересни факти за различни професии, свързани с футбола. От работата на футболните менеджери и съдиите, до хората, които откриват бъдещите звезди, коментаторите и журналистите, които отразяват мачовете. Как да стана футболист е книга предназначена за всички, които мечтаят да се превърнат в професионални футболисти с помощта на ценни знания и вдъхновение.